Здравейте, аз съм Тото, а вие гледате При Тото, но точно преди да започне имам едно бързо изявление, а именно къде мога да се срещнем през месец декември с група Скандал. На 2 сме в Лондон, клуб Рио. Ако сте някъде из Англия или там някъде наблизо, очакваме ви да се видим в Лондон, в клуб Рио. На 8 сме във Варна, обаче там сме на студентски празник, не знам дали ще мога да дойдете, това се казва Мазу. На 9 сме в Габро, в клуб Алегро. На 15 сме в София, Планета Бай 11, очакваме ви там да се видим. На 16 има частно парти, няма мога да дойдете. На 17 ви чакаме в Варна, в Мода Бар. И на 23, леле майко, не мога повярвам, че го кажа, на 23 сме в Враца, на площада. Очакваме ви там да си изкараме хубаво, да пием по едно-две, знаете, аз, Чичо Лъчи, Дули Мати, банкет, парти, до сутринта. Очаквам ви на тия дати, а сега продължаваме с При Тото. Айде газ, Хаджи, давай, пускай. Здравейте, аз съм Тото, вие гледате При Тото в моя YouTube канал. Абонирайте се от сега, защото ще ви го кажа, ще бъде твърде късно след много време на края на клипа. Както и да е. Да, първо, в залата мина мега яко. В театро, точно така. И другата новина е, че вече може да си купите билети и за новото При Тото в театро, което е на 21 декември. Билети в линка тук долу в описанието. Отидете и си вземете билети, ако все още има. Надявам се да има, за да мога да се видим с всички. Както вече знаете, в залата, че си пихме всички, братя Магасирен бяха гости, също така останахме и на банкет. Точно така, този път пак ще има да банкет, след като приключи При Тото. А сега към нашия гост. Днес мой гост е едно момче, което съм гледал зорите на българския YouTube, така да кажем. Познавам го, лично май не сме запознавали, не знам, той ще ми припомни от зорите, деца вика, пак на български YouTube, но може би и от VBOX. Може би имахме един общ познат, който се опита да направи едно нещо. Ха-ха! Ще го питам дали помни. Как ти де? На гости ми е ютубъра на ютубърите. Деца вика, ако вие сте ютубър, искате да гледате YouTube, най-вероятно гледате него. Така че на гости ми е ЦУРО! Те затова сият там, аз се чудех защо са наредени така, те викат като футболни фенове, бе. Те са футболни фенове, даже единият футболист на ЦСКА, къде отиде Илия? Играеш в ЦСКА в мъжете ли играеш или играеш в старшата? В първи отбор си. Ама той като е футболист не трябва да вика той, нали феновете викат. Той и като фен, и като футболист. Турно, ти благодаря, че ни дойде на гости. Благодаря за поканата. Да си жив и здрав, първо да ти кажа, че много се възхищавам на това, че ти пускаш видеа много рядко. Последно време, може би. Пускаш много рядко видеа, обаче винаги са булзай, в десетката са, братле. И сега, понеже си ми паднал, добре, искам да те питам. Сценарий правиш ли? Да. Верно? Да. Там... Сядаш, братле, и нещо си подготвяш като тема. Брат, абсолютно си... Сега, мисля, че има около 2 видеа от всичките, дето да. Са така напълно фристайлнати. Ама като цяло винаги знам какво приказвам. Колко време са били тия фристайлнатите? Спомниш си? Колко време са били? Колко време са като монтаж на края? Ами към 10 минути. Обаче тъпото при такива фристайл видеа е, че отнемат 4 пъти по-дълго време да се направят и да се монтират. Защото ако аз знам какво приказвам, и взимам изречението, което ми пасва най-добре. Да. Ако не знам какво приказвам, трябва да стоя и да слушам. Това е малко смешно, добре, чая го отделя и го слагаме и там. И после трябва да ги събера всичките неща. Знаеш какво съм си мислил? Понеже гледам, че някой път, примерно, докато върви по темата, казваш някаква смешка и се усещаш и казваш, примерно, ония майтап с най-добра смешка на годината. Нали? Виждал съм те да го правиш. Така? Казваш нещо и това не е смешно. И смешка на годината печели Цуро, нали? И след това започва един малък кратък скетч, копале. Веднага ли започваш да го правиш скетча, или го изглеждаш и кажеш, копале, тук ще е добре да направя това и се връщаш да направиш нещо? Случва ли се, сложиш пак камерата и да кажеш, е, тук ще направя този майтап по време на монтаж? Слагаш камерата и го изиграваш на ново? Чак цял скетч не. Ама примерно някакви неща съм забелязвал, говоря много или... тая тема може малко повече да се разви и такъв казвам, сега е времето да го добавя това нещо.
Нищо, че примерно съм с други дрехи, или че съм с брада, ага, или че... Да, в смисъл, да, никой, да, никой, никой не го бърка, брат, да. Абсолютно. Наистина никой не го бърка. Да, това ще... Да, изключете камерите, ще говорим само ете на микрофон. Никой не го бърка, брат. Аз също съм го забелязал това. Звукът е доста по-важен и това да че кажеш от... Ама всички го гледат на телефона. Те, че аз, да, не знам защо звукът е толкова важен. Замислил ли се верно за това? Да, наистина. Наистина, такъв викам. Даже между другото, днеска, така, най-накрая от доста време, примерно от месеци нещо, чакам да дойдат два микрофона. Да. За да не се държа телефона. Ама не, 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 Копале, не, не, не. Не, моля ти се. Копале. В... Чакай, да, аз имам план. Държа така, аз имам през план. Цялото време сега. Аз имам план. Не. Значи, слушай ме. Казвам, аз знам, че ти си сложиш микрофона и си държиш това. Казвам ти пак, няма да махаш телефона, брат. Ама той... Добре, може, просто те ще го увия с чиксо отзад и да изглежда. Да. Ама защото те, човек, първо не искам да направя нещо с двете си ръце. Е, да. И това е много тегаво. Не се бях замислил. Защото първо не искам да се направя, че пренасям маса. И съм такъв и трябва да приказвам. Където е това. Или един път трябваше да се ръкомахам с ръце и... С чиксо, през кръста. Остави телефона, да, кай чест, да, и ръко махаш. Да, и така, нали, ама после едва го махнах. Абе, как ти иде, просто да, да, беше много сложно. Що си остави телефона, сега не ни чуват. Давай, чай, аз знам. Да. Това между другото е доста, доста е удобно. Не знам сега. Удобно е, ама да, човек, ама... Мисъл, после трябва да сменяш ръката. Някакво... Ай, поне да го вложиш цял целия подкаст. Аз по другата пресъл... ползваме за друго. Е. Аз си другата. Аз другата ръко махам, защото не мога да се изказвам. И сега какво ще направиш? Вземеш микрофони. Ама... Добре, те не са такива... Те не са... Да, добре, айде. Чао на подкаста, беше много приятно. Да, ще вземеш микрофони, брошки или какво ще вземеш? Не брошки. Пак таки е репортерски, защото репортерски много ми харесва. Значи човек, пак няма да е свободна, да, ръката. Не, не, пак няма да е свободна. Ама ще е по... А, поне аз така мисля, че ще е по-хубаво качеството на звука. Мъртле, Джей Лено си има тирантите, Слави си има голта глава, ти си имаш телефона в ръката. Ама телефона е отскоро, обаче хората е са такива, ми аз... давай, смешно е, яко е. Брате, аз ако съм от някаква компания, която внася телефони в България, защото тук нищо не произвеждаме, да, ще кажа, пращайте на Цуру телефони. Мисъл да ги държи и то наобратно. Разбираш? Чакай, тук четири съм камери, виждате ли четирите камери, да, на този... Да, ето така. Ти трябва да правиш ревюто така, братле. Чак, чек, чек, чек. Брате, това е гениално. Айде да направим телефон, който да дадем на Цуру да го държи така. Някакъв флипфон, да мога да си го защипвам на ръката. Ски. И да... Той има мега идея, брат. Его. И добре, сега какво? Наистина ли си вземеш дръжка микрофона? Добре, бе, защо си толкова скептичен на страна? Ти също ползваш микрофони. Ама мани имаме, аз съм загубеняк, а твоето е много яко с телефона е... Абе, наистина, дженке, много готно. Ма не дженките съм го измислил аз. Така ли? Да. Мисля, хората да ползват телефона за микрофон. Нищо не става от хората, Копеле. Ние с кефиме на тебе, че ти го правиш. Нищо не става от другите. С какво съм заслужил това нещо, е, човек? Защо? Защо? Такво? Виж какво, между другото, да. Ти си някакъв вид... панкария, братле, в Ютуб. Вече всички са некак си по, в пакета, брат. Те са вече са в пакет. Ако са Ютуб влогърчета, нали, аз знам какво ще направи. Дори да гледам влог на някой, който за пръв път го откривам, аз знам, де той си показва деня. Пич, аз знам какво ще направиш днеска. Меме е ясно. Ти не си измислил какво да правиш днеска. Видял си тъпото клипче на някой, yeah, друг, който го прави, ти ще го направиш. Ако ти си, да кажем, ютубър, който прави ревюта, fuck you, аз знам какво ще кажеш. Не ме бе. Как ще хвърли кутията и ще... Всичко знам, това, всичко, да, знам, братле, да. Няма я панкарията, няма я това, което е ютуб всъщност, нали? Различното от телевизора. Сега всеки взе да се стреми, колкото може да изглежда като в телевизора да му ебва майката. Yeah. Ами аз пък обаче казвам така, ако прилича на нещо, което мога да пуснеш по нова телевизия, ми не го пускай в YouTube, бе, майка му дея. Дай го на нова телевизия. Да. Това е номера на YouTube. За момента, предполагам, защото ще ни резнат крилцата на всички един ден. Но в момента е Дивия Запад, брат. И ти си прекрасен представител на това, че е Дивия Запад. Че още можеш да направиш тия неща. Това е панкария. Пънк е, бате. Как викаха старите рокаджи, като се случи нещо яко и той е, ей, това е рок-н-рол. Нали, много е рок-н-рол. И твоите неща, братле, ти график, fuck you, график.
Микрофон. Fuck you, микрофон. Предпоследното. Ама сега ще кажа много неща, че ме намразите. Ма си много прав, бе, Копале. Ева, всички ги мислим. Не, че не ги казвам. Аз също ги казвам, ама кой съм аз, да го духам. Ти ги казваш по много готин начин, защото ги илюстрираш колко са тъпи. Това е панкария. Ай, какво сте ми станали супер политкоректни всички? Това не ме кефи, не ме кефи, fuck you, какво... Това не ме кефи! Ама виждаш ли как можеш? Да. Тук имаш щит, нали? Можеш усетих, че стана твърде удобно. Да. И викам, това не ме кефи. Да. Панкарско е, Копале, знак. Знак на свобода. Трябва да си измислиш някакъв знак, който значи свобода, свободен канал, свободно място, място за свободно изразяване, действие, вид, изглеждане. Не алтернативно. Не обичам алтернативното. Алтернативното е нарочно направено да е различно. Панкарията тя ти да одръки копа. И когато нещо е така, и всъщност ти си представител на тази панкария, не се чудиш, що се кефи. Ние се чувстваме свободни с това, бе, брат. В смисъл, ти си ни нещо, което е... Аз го разбирам, ама защо... Това е защо аз трябва да бъда цено единствения човек, който го прави това нещо и не. Защо всички останали хора се бутат в такава кутийка. Mm-hmm. И това на мен ми е странно, човек. Защо? Ние за другите не можем да отговаряме. Аз съм на същия принцип. Аз също смятам, че моето под някаква форма, нали, интервютата са малко по-различни от тия другите. В смисъл, панкарийка е. Това е моя вид панкарийка. Да. Твоя вид панкарийка е такъв. Да. Нали? Във всяко едно направление има някой, един ютубър, да кажем, който си е панкара там. В случая ти си той креейтър, братле, който го прави така да е. И това, че ти мога да не искаш да си само ти, да, ама хората са го избрали, брат. И в такива, да, хората са те избрали тебе за това нещо. В случая ти нямаш думата. Дали искаш да си или не си. Аз е имал моменти... Как се чувствал, бе? Имало е моменти, в които... и все още има моменти, в които можеш да отидеш в тая посока и да направиш същото нещо, което се излучва в нова телевизия или да станеш същия човек, който ще видиш навсякъде. Обаче на мен просто ми е в кръвта да не съм там. И не защото ми е някаква алтернатива, просто не го усещам, човек. Не ми е това целта в живота и знам, че всичките неща, които правя, са някаква форма на самосаботаж. Защото ако нали, примерно, правя 100 лева от това YouTube видео и си казвам, добре, дай тогава ще ги инвестирам тези пари и ще си купя по-хубав микрофон, който по-късно ще дам на човек, който обработва звука, който по-късно еди си какво и накрая ще излезе нова продукта. Обаче аз казвам, брат, знам на къде ще отиде този път. Знам, че ако тръгна да си взимам монтажист, ще ми е много по-лесно, наистина. Но знам, че аз ще спра да виждам какво се случва на екрана напълно. Нали? Да знам, примерно, тук нещо съм сгафил тая реплика. И на момента преценявам, по-смешно е да съм я объркал, отколкото да се преструвам, че всичко е перфектно. И просто когато си в контрол на това, което правиш, ти избираш дали искаш да станеш комерциален или да си запазиш тая алтернативна, която понеже хората хората понеже не я напълно разбират и си такъв някакъв особен и затова си считан за интересен и за маля, той коли ще каже, еди си какво. Защото не съм баш наясно какво правиш. Да. Както ти самия каза. В смисъл, пускаш си някакъв влогър там и знаеш той какво ще каже. Защото... Какво се случи, да? Да. Защото той не е готов да бъде особняк. Mm-hmm. И да харесва нещата, които по принцип са... считани за неприятни, примерно, или някакси... Това, което е общо валидно и всички хора решават, че човек, това е правилно, TikTok е супер, еди си какво. И аз като кажа, не знам, не ви ли е малко странно това, че някакви хора, деца им умрели, децата казват, чай да снимам TikTok за това нещо. Да, това е абсурд. И...
И тогава се едно казват, а, да, ами той е прав човек. Той, в смисъл, всички си мислим едно и също нещо според мен. Ти мислиш ли? Просто навлизат в една и съща... Да, бе, това е някаква парзалка, да, която... Да, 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 разбирам те, разбирам те. Смяташ ли, че нещата, които казваш... Аз това смятам да знаеш, преди да се изкажа. Смяташ ли, че нещата, които казваш, не са толкова алтернативни, а просто хората не им се ще да спрат и да помислят върху тях? Да, аз... Човек, аз наистина вярвам, че не съм толкова забавен. Аз не съм много по-различен от стандартния човек. Има 10 пъти по-забавни хора от мене, които аз познавам и стоя такъв с тях, примерно сме седнали в парка или някъде какво. И викам, бах ти забавния човек. Бати смеха. Да, бати. Не мога да стигна това ниво никога. Да. Просто чатка му акълът, знае какво да каже. И в такива моменти пък си кажеш, добре, аз къв съм. Аз какво правя? Хай. Нали? Ножове. Ама... Чайте за... Да, аз не казвам нещо, кой знае какво. И затова ми е странно, когато някой каже, мале, брат, много добре се изказа, или мале, ти направи много добра, много добро наблюдение над реалния свят. Кое, бе? Аз просто казвам, че хората се цъкат на телефона. В смисъл, да. Кое всички го знаят. Да, разбирам какво искаш да кажеш. Това, което ти казваш, за теб са съвсем нормалните неща. Просто и не знаеш защо... Но защо не е нормалното за всички? Ага, е тук, Саше, дойдаме на тази тема. Аз, братле, имах един ужасен експириенс. Той е хем ужасен, хем много такъв очукващ, нали, изваяващ. Бях във Big Brother. И аз си викам, сега, принципите в моя живот, според мен, са съвсем нормални. Нали? Не съм алтернативен. Не съм странен. Не съм различен. Съвсем нормално, не са всичките неща, които правя. Не съм специален човек, като ние специалните хора. Аз съм нормален човек. Влизам аз вътре, братле. Срещам 18 други човека. В този момент аз живея с тия представи, че това, което аз смятам, не е само остави право. Аз не държа да съм прав. Просто смятам, че е нормално. Нали? Да. Сблъсках се с тия хора, брат, и установих, че това е алтернативно. Твоето мислене е алтернативното. Да. И бях такъв. Да. Не виждам нищо алтернативно в това. В смисъл, дребни неща, бе, брат. Наистина дребни неща. Да. В смисъл, как да ти кажа? Нали? Айде, като се наядете там, дигни си чинията и служи в това. Нали? Майка ти я няма. Дигни я и ти си остави. Аз супер алтернативно е това, брат. Те не го правят. Да. И когато го направиш на въпрос, както аз сам съм се случил, когато го направиш на въпрос, те са такив... Що си такъв, бе? Какъв съм, бе, пичо, е смисъл? Аз дори не искам от вас да ги миете със специален препарат по специален начин. Ай, мога да го направя, но не го правя. Нали? И съм такъв, викам, значи нормалните човешки устои са вече алтернативност. Да. What the fuck? Ама аз не искам да го кажам това нещо, защото звучи се едно съм някакъв месия. Ма... и съм... Не, ние го обсъждаме. Наши защо ще звучи като месия? Защото те се не сещат. Те ако се сещат, това няма звучиш като месия. Ще кажат, ма да бе, да, това е ясно. Да, тото говорят си за друго. Но не, брат, те в момента получават такава мозъчна прадня. Сега за тях е аха момента. Разбираш ли? А няма аха в цялата ситуация. Аз съм се чувствал по същия начин, брат. По същия начин съм се чувствал. Разбирам те напълно. И въпросът ти, защо са избрали мен за това, искам ти да си отговориш на това. Защо са избрали ти да си този човек? Само ти ли ги казваш в YouTube тия работи? И по принцип. Това не са ли неща, които баща им би им казал? Точно. Ага, значи фенове ли са на баща си? Дали са фенове на баща си? Защото същите тия неща, същите тия неща, които ти казваш, да, те са нормални, братле, за хората. Аз мятам, че бащите, майките все още са нормални. Да. С изключение на тази, да, с детето в YouTube, в TikTok. Да. Смятам, че ако бащата седне да каже на сина, слушай сега ти каза някои неща, ще каже нещата, които казваш ти, без кетча, да кажем. Просто да, без кетча. Но ще го каже това. Той е фен на тебе, на баща си фен ли? Като баща му казва същото. Не, не, застава ли да не, каже не, на баща си? Не. Колко проникновено. Да, не, не. Не, ще каже, о, стоима. И затваря вратата. Ето това обаче на мен ми е темата. Защо това става? Това защо се случва? Защо избират през YouTube да се случи това възпитание? Или това също е някакъв добър въпрос, но аз мисля, че... Някакъв добър Не, защото аз мисля, че зад това стои нивото на това, че хората слушат другите хора повече, отколкото близките си. Mm. И ако на мен майка ми каже, не ли да се държиш чашата там, uh-huh,
Дръжа и тук, тя камерата не я хваща, нали? Добре. Дръж си тук чашата и аз съм такъв, все едно, тук ми харесва. Да. Ти ако ми кажеш, дръж я тук, не е проблем, и аз си кажа, окей, добре, хубаво, тук ще я държа. Да, да, съгласен съм. Трябва да ти го каже трети човек, за да си, а, ми да, добре, приемам го това. Ето, добре дошъл. Ти си третия човек. Сега разбрали го? Сега го разбрах, да, окей. А, аз по същия... Все едно баща ми обяснява математическа задача. Тук Извинявай, брат. Но да, така е. Третия човек. Наистина, много добре го каза. Третия човек, в случая ти си третия човек. Това е част от мистерията, братле. Добре, може ли само на секунда? Пичува некои да извести този климатик, докато не съм потекал. Що отпочнах? Аз съм Веселин Маринов на YouTube, да. Кам ти честно. Потим се. Много бе. Избега ли? Не, мисълта ми беше, защо мислиш, че е само в YouTube това нещо? Не мисля, че е само в YouTube, просто защото аз ти правим YouTube, затова използвам факта. Аз съм учил житейски такива мъдрости от песни, които по принцип си кажеш, ми давай, какво от това? Примерно, вместо да водя някакъв разговор с възрастен човек за сексуално образование, аз на 15 години примерно разбрах, окей, дори ще ползвам презерватив от някаква хип-хоп песен, брат. Да, защото пича беше такъв, брат, аз им нямам доверие, ползвам с презерватив всеки път. И аз съм такъв, да, кеф ма музиката, дето той прави, и аз ще го правя. И... Първо ще ти кажа, че този човек със сигурност не е бил Кристо. Няма дете. Да, с другото със сигурност няма дете. Американец без дете. Добре, сега ще го проследим, сега ще открием кой е. Рапър, американец без дете. Така, Eminem отпадна. Официално. Верно, наистина. Е, добре, ти не си ли? Те са просто някакви малки изречения, дето си мислиш, че когато ти си ги написал, никой няма да се преоткрива в тях. Обаче за човека, който слуша и живее съвсем различен живот, на тях му кликват те така. Точно това ми се е случило и с песните на мене. Когато дойде някой и каже... Да, много яко. Когато някой дойде и каже, копеле това, как сте го изпяли, какво сте казали? Какво сме казали, бе, пич? В смисъл, не сме измислили някой закон, нали, физичен. Yeah. Не, бе, пич, не сме открили нищо. Ние сме огледалото. И когато не ти харесва нещата, които казваме в някои песни, да кажем социалните, не са сърди. Сутрин, като станеш копали и си рошав, сърдит ли си на огледалото? Не, пич. Това е реалността, тя просто се отразява. Да. И в музиката тя се отразява. И ако нещо некое е сърдит, за това да съм казал, пич, такова ти е отражението. Музиката е отражение на ситуациите в живота. Дори на млади, възрастни, големи, политика, социал, все тая, няма значение. Тя е отражение. И много често се случва. И при мен така дойде някой, каже, копале това, как сте го измислили? Какво сме измислили? Той е толкова от тебе. Просто ти защо не си го доизмислил? Та си имал нужда през нечия музика да го... Аз не да го... Да, това е да го преоткриеш, защото го има. Да, ти просто да, трябва да го преоткриеш, да. Нали, наново. Виж, това е много интересна тема, брат. Никога... Аз всеки път стигам до това нещо, като се впусна по тая заешка дупка, да. Където си мисля, да, аз какво правя толкова специално, аз нали, нищо особено не приказвам. После казвам, да, ама за някой има значение, защото има. Примерно 1000 човека ще го видят това нещо, или колкото човека го видят, и един от тях, примерно, нещо ще му се случва в личен план, където това изречение, което аз съм казал, да. Или което ти си изпял, ще му помогне да се справи с тази ситуация. Това е много и важно. И това човек просто... Ти като създател няма как да го усетиш, няма как да си сигурен, мисъл, че някой ще го разбере по този начин. Да, така, да. Но винаги стигаш до това, все едно, ето защо съществува изкуството поначало, защото някои неща са си същите, да. И те не се променят, но хората трябва да са огледат в изкуството, за да
могат да ги осъзнаят тези неща. Да, то е една каша сдъвкано и изплюто, ако може, в няколко реда или в някоя рисунка. Това пак забива, сега как да обвинат Дули, като го няма. Сега, Каспар, какво правим? Но намерих рапър американски бездеца, Миси Елиот. Миси Елиот. Тя си ползва, тя сигурно ползва презерватив. Добре, това е твоя канал. Е, сега тъкмо, като гледаме това, може ли да го скриеш? То това е важното всъщност, колко абоната има. Може ли да скриеш? Браузера. Да го скриеш просто. Да, бе, просто натисни хикса. Ага. Да. Или го минимизирай. Добре. Няма да че се карам на дуби. Да, кога мислиш да отваряш механа при тото? Слушай. Между другото, има. И се казва при тото. Има, но не знам дали е механа, но е нещо такова. Ма дали е копирайт на името? И можеш... Той човек сигурно го има много преди мене това. Това нещо, брат, в Google попаднах на него. Това е нещо като тия по кварталите има рибки им викат. Да, се. Да. Е такова, така при тото. И всеки път си викам, даже наскоро говорихме за това, викам, това трябва копале го намеря това заведение, иди там да направя подкаст. Вътре с някой гост, наседнеме да хапнем в притото, в притото. Притото, притото. Да, седнеме да ударим. Не знам дали го има още това заведение, обаче в Google го видях. Някъде ми попадна. Но наистина става за механа, аз имам и достатъчно пиене. Само ядене няма. Само ни огледавате така зад бутилките. Знаеш ли, че във Враца баща ми има такава кухня, която може да си вземеш за вкъщи храна. И е направил бургери стил Йотов бургери. Аз съм Юнислав Йотов, ето то долу пише. Да. Така че вече почвам. Имаш и храна. Да, имам храна. Мога да направя тук някъде и София едно при. А ти избирал ли си някакви подправките или просто. Аз ли бе, капа? Еми, не знам. Аз ако съм избирал подправките. Поне малко такова, служи малко сол. Ако бех аз избирал подправките за бургер, вътре щеше да има уиски. Различи, което нямаше да свърши. Връщаме към механата. Да, връщаме се пак към механа. Не, баща ми е много добър готвач, братле. Той си знае човека нещата, прави си ги там. Но наистина, Мони, трябва да направим една механа тук. И Сов, готово. Утре, отваряй. Между другото ти... Ето. Ма не бе, не е механа, бе. То не е механа, то е някакво друго. Опитай се. Дюнер или някакво? Оп, чекай, че си има майката. Копале, не знам какво става с това мак. Майка му стара. Махни го това. Заеби, затвори го и го изключи, копале. Ресторант и дюнери при тото. Его е. Единствено, казах ти. Е, това друго спор. Тото обедно меню. Не. Механа при братовчеда. Ево, в тази сфера чет. Работим от много години аз и Диана Димитров. От 25 години, а мъжът ми Иван, его е. От 16. От 16 години се занимава. И двамата влагаме в... Значи, двамата са направили при тото. Так, това разбирам аз. Може би тя е то, другия е то. А, е то, да. Да. Отначало е бе при то. И после като е присъединил той, при тото. Години, да. При да. Тото. Да, между другото, заяви тия неща. Брате, аз те чувам, сега използваш и... Такава терминология, и заешката дупка, и тия неща. Ти си много в менталното развитие. В тия неща... Да, кажи. Да, не, кажи. Копале, не. Грешка. Объркал си се. Ами... Има ли те там в духовното развитие, в... Аз не се интересувам от тези неща, просто се старая да не бъда задник и... Не чета такива книги, които са... Не, стига, това е малко сектанско. Как да преодолеем да. Нещастието и депресията. Някакви такива заглавия. Но за депресията? Ами не, аз не вярвам, че една книга по този начин може да ти реши проблемите. Те всичките духовни някакви извисявания, които съм получавал... Получавал си? Не, в смисъл... Когато израстваш да. Като човек... Да. Това имам предвид. Добре. И разбрах. Всички тези неща са идвали от това как наблюдавам хората около себе си, техните решения, докъде водят. И като видиш, че някой, например, така, аз съм доста анти-казино. Mm-hmm. Не знам защо. Мисъл, не съм ходил в казино, но просто нема кефи. И самата концепция... Ма си дошъл при тото. Да. Което е... Не, тото. Да. Тото не знам защо са успяли да го нормализират, все едно да. Не е комар. Ама да, ама... Но там бабите задраскват. Ама е. Да, ама е. Е.
Защото звучи по-приятно. Да, от две буквички еднакви. Да. Комар, мате. Ако тотото се казваше бръмбър, ето, ще лошо. Да. Аз това викам Ицо Хазарта. Викам, Копале, трябва да направим една песен. Тото и Ицо Хазарта се казва Комар. Да, мате, това ще е много силно. Ще би била много силна. Защото мога да има метафори за хората, които са хора комари, брат. Които хем смучат от тебе. Ти си е написал, бе, да ти, ти просто чакаш той да, той да влезе на фичера, бе. Чакам да излезе бата от парламента, да, да влезе на фичера. Да дойде в студиото, да. Знаеш ли какво? А ти такъв ли си, бе? Ти си по-наблюдателен или си по-реактивен човек? На действието или първо си, или повече ги премислиш нещата? Ами... Защото ти казваш, наблюдавам и хората около мен. Да. Действията им до какво водят? Ами ти от това нещо можеш да се получиш достатъчно, mm-hmm, да не взимаш прибързани решения за нещо и може би в понякога се е случвало да взимам решения прекалено късно. Точно това е, да. Това е друг проблем. Но сякаш опитвам се да открия такъв добър баланс, където достатъчно време наблюдаваш и взимаш решения в правилния момент. Но се опитваш или се справяш? Еми бих казал, че се справям, но мисъл, когато разбереш, че е трябвало да го направиш по-рано, е прекалено късно. Това ще кажа, повече премислиш нещата. Да, по-скоро това. Което от друга страна, бих искал да вметна, е също нещо, което мисля, че е някаква негативна моя страна, че вместо да действам, аз стоя и ги цикля някакви нещата. И там една друга рап песен слушах и... На Кристо нещо си. Или... Защо Кристо метваш, брат? Ние нямаме бив с него. Аз го харесвам. Ние се имаме с него. Аз също си. Бяхме в ресторант и цъкнахме тези ръцете. Верно, браво. Да. Браво. И... Просто неговите песни са така. И хората пляскаха и станаха, да, на такова и бяха... Кой ресторант? Е, в Притото ли бяхте? В Механата? Да. Да. Okay. По едно динарче. Вметвам го, защото просто неговите песни са така проникновени, Копале. Има много истини в тях. Аз затова го правя. Да. Но да се върнем към това, че да. Има с едно три вида хора, които са мислителя, човека, който знае и човека, който действа. Да. Ти кой мислиш, че е правилният така подход? Нормално е да кажа, нормално, като отговор е да кажа балансираното. Което е балансирано между това. Но аз смятам, че е действието. Аз така смятам. Аз съм си изградил една моя си философия за дървения философ. Според мен. Насякъде има... Нашата държава може би е едно от нещата. Това е талант. Един вид талант. Тук е голяма дървена философия всяко нещо. Аз мразя такова нещо. Мразя твърдото премислене и мразя твърде... Твърде да влизаш в детайлите и точно това те спира. Това нещо аз му викам дървен философ. Дървен философ означава друго по нашите географски ширини. Такъв е преводът, нали, така измислено. Но според мен по-адекватно би било на дървен философ това да бъде, това да бъде превода. Според мен хората, които твърде много обмислят нещата, от, и не действат от анализ, точно така, от анализ, развиват едно специално нещо, това се казва анализационна парализа. От анализа толкова много премислене, че той се отдървя и не прави никакви действия по случването, разбираш ли? Смятам, че той се парализира от анализ. Да, ако го питаш това как се прави, той веднага ще ти каже. О, това се не прави така. Да. Или това се прави така и така. Да, да, да. Да. Но прави ли го? Абе, аз не го правя, аз знам. Да, или, да, или един път съм го правил, но не цялото, но то там станаха едни други неща. Аз не го довърших, защото знам как ще свърши. Да, аз знам как свърши, то си ебе майката и нов анализ. Нали? Да. И смятам, че тия хора имат анализационна парализа, на което аз викам дървен философ, защото той философства и се отдървя и не прави никакви действия. Това е истински термин ли? Аз не съм го чувал, сега обаче е много хубав. Анализационна парализа. Да. Не е никакъв термин, нали? Как, че аз това си е моя си логика за... Да, ама звучи хубаво и звучи. Анализационна парализа. Креда го, ще го помаш. Да. Аз съм анализационен... Анализационен паралитик. Не знам, ето виж, нова дума нещо, трябва да измислям. Това го мисля, защото на базата на една друга теория за мозъчната пяна. Нали, това е много дълго и широко, но мозъка не иска да влиза, да вкарва човека, който управлява, да го вкарва в зона на извън комфорт. Извън комфорт е всяко действие, с изключение на лежене и нещо, което е почти механично. Ядене, лежене, спане. Нали, да. И когато ти хрумна идея, мозъка я приема и я консумира като пожар, Копале.
тя веднага някакъв пламък става. Видиш? То пламък най-вероятно е в душата ти. Обаче мозъка, това, което се опитва да направи, да спре тази идея, защото на него това му е инстинкта, да спре, за да не те вкарва, за да не вкарва себе си в, в зона на извън комфорт, той веднага пуска една пяна, братле. Тази пяна, според мен, тя е пълна с мъчах сега ти кажа, що няма стане. И мозъкът ти те вкарва в ситуацията да не правиш действие. Тя те прави такъв дървен философ. Мозъка се опитва да предотврати желанието ти за действие. Да. И то те парализира. Сиреч, тази мозъчна пяна са едни малки философчета, които идват и ти казват, тази идея, за да я направим, трябва да стане това, трябва да стане това. Ма ние не можем. Значи това, за да стане, ти трябва този човек. А този човек трябва пари. Значи тия пари ти сега ги нямаш. Как да стане? И това не може да се случи, защото той почва да вади, ние обичаме да кажем в България, от 100 кладенеца вода. Мозъкът ти го прави. Той е първият човек, който саботира. Това е тази анализационна парализа, която се развива от мозъчна пяна. Пожара се гаси през пяна. Ако успееш да направиш действието, което ти е хрумнало, от, нали, което идва от душата ти, то е порив, не е толкова. То е порив за развитие или за някаква идея. Ако мога да започнеш порива, да започнеш действието, когато започва порива, мозъка няма време да пусне тази пяна. Следователно, ако той са, ти вече си го вкарва в зона на извън комфорт, той трябва да започне да се справя с тази зона извън комфорт, така че да не се изложи. Това означава, че мозъкът ти започва да работи за тебе. Защото това е най-великият компютър, ако говорим за компютри. Това е най-великият компютър, ти го притежаваш. Но в този момент ти си вече управляван от мозъка си. Мозъкът ти е много добър служител и най-ужасният цар. Когато мозъкът ти е станал цар, а не ти е служител на тебе като човек, той започва да ти казва защо нещата не трябва да се случват. И успява да надделява и ти продължаваш просто да седиш и да мислиш. Но вкараш ли се в действие, той ще се опита да излезне сух от водата. И ще направи всичко възможно това, което имаш като порив, да бъде възможно най-добре и най-добре да се е случило, защото не иска да се излага. Не иска да влиза в втора ситуация на обяснение, да, защо съм слаб като личност. Поради този факт, че той не иска да бъде в зона на извън комфорт. Сиреч, ти трябва да управляваш мозъка си. И смятам, че хората, които премислят твърде много нещата и не ги действат, при тях е наобратно. Те са роби на мозъка си. А според мен, човекът е направен така, че мозъка да му бъде крайник. Той трябва да служи на тебе. Той не трябва да бъде твой цар. Дали го обясних добре, брате? Извинявай. Не. Не. Просто това исках да кажа. За това съм човек на действието. Да. Смятам, че... Ами... Извинявай, Копе. Не, това беше много поетично и много, много хубаво. Личи си, че пише песни. Аз не също хубавам. Той е такъв, музика е цар. И... Да, също, добре, трябваше друга дума да използвам. Не, наистина, беше много хубаво. Извинявай. Не се подигравам. Та ти какъв си от тия? Сега се уча да взимам повече действия и разбирам, че ако стоя и мисля нещо, аз мога го мисля 2 часа. Но ако тръгна да го пиша, да, пиша една версия и накрая имам с какво да работя, за да го редактирам. Е, това е якото. И това нещо отнеме колко години, не го разбера. Да, но виж, много е важна промяната, брат. Да. Много е важно осъзнаването. И ти и аз знаем, че проблема се решава, започва с осъзнаването. И това може ли да е част от нещото, наречено Цуро качва много редко? Да бъде част от анализа. Него. Това, че анализираш много нещата и... А, да. Да, може ли да е част от това, че да, имаш този месец един, по един клип, да, а нямаш... Аз не става въпрос за график, става въпрос за количество. Да. Защото според мен, аз пък от малката ни среща днес, аз виждам, че ти си човек наистина много богат в мислите си. И смятам, че това ти идва... Това ти отива, което правиш. И ако правиш повече от тях, аз самия мисля, че ти ще се чувстваш по-добре. Защото това нещо ще излиза от тебе. Демек, повечето контент на теб би ти влияло добре. Като човек. Да. Заеби като креатор, нали? Това са вече неща за професия. Но като човек, според мен, би ти влияло добре. Анализа ли ти пречи да започваш толкова често да ги правиш? Да, отчасти това, отчасти, че... Освен, че се спирам преди да започна това нещо, да, аз
трудно взимам решението, окей, фокусирам се върху това нещо, ще го свърша него. Да. Примерно, когато започна едно нещо, аз обичам да някакси да се обсебвам от него и да получа възможно най-много информация за него, преди да създам нещо, което искам да направя. Да. И спирачката е, събрал ли съм достатъчно информация? Готов ли съм вече тук, защото нали, на подсъзнателно ниво идеите също циркулират. И готово ли е тук манджата? Да. Сварил ли се билето преди да го изплюя? И някога... Философията на Учиба Чваров. Да, да. И понякога обаче се чувстваш сякаш няма такова нещо, като тук горе на подсъзнателно много нещо да се движи там. Да. Просто трябва да седнеш да си го свършиш. И сега пробвам това нещо и се чувствам добре. Защото виждам, аз не трябва да си лягам примерно в 2 през нощта и изведнъж, мале бах ти смешката. Уау, чакай, да. Ако седна и я напишеш, се чувствам по-доволен от себе си, отколкото ако чакам, да, то ще ми дойде. Това е хубаво. Да, така е. Но ако имаш свободата да правиш нещо веднъж на 3 години, окей. Но аз мисля, че и като творец, като създател, това не е полезно за тебе. Да стоиш, да циклиш на едно и също нещо, колкото се може повече време, защото си мислиш, че то ще стане по-добре. Случвало ли се, или е добра, или не. Случвало ли се, братле, ако не правиш много време, не се занимаваш с такъв вид, примерно да си пишеш сценарий, да си подготвяш нещо, като започнеш, кажеш, айде да направя нещо този месец, началото да е мега трудно, копале. В смисъл да е наистина бъхтене. Или първо ти идва идеята и кажеш, това ще го направя. Те всичките неща, дето ги гледаш, те не са от сега. Те са от 3 години, примерно. Аз знаеш какъв списък имам с неща. Аз те питам за процеса. В смисъл... Да, не, аз просто... Още не съм приключил това кладенец с неща, дето са ми хрумнали 9-ти клас и искам да кажа. Да, ти си още там. Само, че проблема е, че примерно вече не съм в гимназията и не мога да съм такъв, учителката как те избира. Какво ме интересува, брат? Аз съм в училище. Вече не си там. Но... не искам да стоя в миналото и от друга страна и да купая там от същия кладенец, да съм такъв, чая се взема от това нещо. Да. Не, той е старо вече. Добре, си казал, си го написал. Сега идеите, като ти идват за клип, всъщност как всичките изглеждат като провокация, братле. Като провокация, която ти си имал в живота ти веднага. Може ли да цъкнеш на видео, за да видим? Мамо, не деш, това тъмън. Не помня. Това копале тъмън, се оправи. Леко сега, бавно. Добре. Айде, ако искаш, сега си поговориме малко и то тък му ще го зареди. Може да се помоля. Да, прим, как ти... Случва се нещо в живота ти, веднага сядаш да го правиш или си казваш, първо трябва да направя клип и се връщаш назад, си спомняш за нещо от един месец, което те провокира. Това. По-скоро това е. Да. Сиреч, започването е, че защото трябва да има видео. Не. Не е въпрос. Не, никога не е това. И аз всъщност слушах там един подкаст на един битмейкър и той разправяше за това как неговото изкуство и на един друг рапър пак изкуството стои така чисто, защото той прави други неща, които му носят пари и... И това няма нужда да има комерциална цел. Да, разбирам. Да. Има единствено... Аз съм благословен от това, че мога да правя други неща, които могат да ми носят някакви пари или примерно ще започна работа, обаче това нещо ще ми стои като отдолу, че искам да го правя. Защото ако това нещо трябваше да ми бъде работата и да го правя всяка седмица и просто ще се изпържа. И смяташ бас, ли, че? Никой нямаше да ги гледа. Бас. Мисля, няма как да разбере. Смяташ ли, че? Но... Това ли ти е наистина версията? Мислиш ли, че е така? Аз мисля, че ако беше започнал да го правиш по-често, щеше да преодолееш нализационната парализа. Едно, щеше си помогнеш. Две. Трето, щеше да станеш
още по-добър. Защото Стивън Кинг книгите ги е направил с писане. И стават все по-добри и все по-добри, защото пише. А не защото чака да работи някъде и да пише книги, когато му скимне на него. И това да бъде възможно най-доброто него и оптимално него. Това ставаш е така, по-добър с работенето му. Има разлика между Стивън Кинг с 150 романа и примерно Хемингуей, дето си е написал колкото си иска. Зави вляво в дясно. Да, да. Има разлика между това колко произведения създаваш. Мислиш ли, че всичките неща могат да бъдат уникални? Според мен Стивън Кинг е открил някаква... Смисъл, писането е изкуство, което ако го правиш всекидневно, има шанс да стигнеш до една формула, където предполагам, че той голяма част от нещата, които издава сега, са неща, които е издавал под различна форма така, преди. Да. Има някой път преразказ. 100%. Да. Да. Има. Но, добре, айде да не е Кинг. Спилбърг. Да. Първото е пак същото. Нали? Okay. Сегашните филми, които се правят, той е станал по-добър, защото е правил филми. Да. Това искам да кажа. Ако ти, според мен ти, ако беше продължил това да го правиш, остави да ли го правиш за пари. Просто себе си да бориш с график. Да. Според мен в момента щеше да си 200 пъти по-добър, 300 пъти по-разбран със себе си. Аз не съм приключил с, на това пътуване. О, да, о, това е 100% още, сигурно, брат. И всяка година си поставям като цел тая година да качвам 12. Всеки месец казвам, тая година ще го направя. Не го правя. Но важното е, че защото става трудно. Юни месец, аз съм, не, отиде вече, отиде. Замина. Няма време да сега трябва пусна 3. Да. Да, не става. Но това би го... Обичам да се предизвиквам и да се слагам някакви неща, които да ме тестват и да видя дали мога да се справя с тях. Дали предизвикваш могат... се? Ми да, неща, които по принцип, както по-рано си приказвахме, за нормалния човек биха били странни. Като това да не ям захар един месец. Да. Да не... Значи ти си перфектен ютубър. Да ядеш лилава храна 24 часа. Да не ям захар един месец. Газирано да не пия същия месец. Само, че аз не ги използвам тези неща за контент. За контент. Да, точно, просто си ги правя за себе си. И бих искал да пробвам и всяка година си помисля, че ще го направя това нещо. Да... Се предизвиквам да го направя. Не ме интересува. Ще седна и ще го свърша и този месец ще кача еди сколко видеа. Да. Трудно ми е още, не мога да кажа, че съм... Крайна сметка, в дъното на цялото това нещо мога да кажем спокойно, и аз мога да кажа и за тебе, че то важи, че е важно качеството, не количеството. Това е така и това няма кой да го спори. Важно е качеството, не количеството. Ставали сме свидетели извън YouTube на всякакви неща, всяка вид изкуство, всеки неща, които някои са решили, че количеството ще трябва да е важно. И то става количество лайна. Нали, според мен. Но качеството е много важно. Качеството е важно. Така че това, че го правиш по този начин, е панкарията, брат. Това също е част от панкарията. Това за панкарията аз щях да го върна. Така ли? Да, кажи. Като тема. Щях да те питам какво мислиш за експериментите, не само като като музикално, но и като творчество. Това, което хората приемат за теб, като, окей, той прави такава музика, или той прави такъв тип видеа, такъв тип картини. Да. И когато ти имаш от другата страна приемане, и хората някой път даже ти дават пари за това нещо, и ти да обърнеш на другата страна и да кажеш, не, аз сега съм тука, дали това нещо е неуважително се едно към публиката, дали е тая панкария, за която ти приказваш, която трябва сам да я търсиш в себе си, да се бориш срещу това, че хората ти пляскат на разбирам, това, което правиш в момента. Показваш, да. Аз ще кажа, ние какво правим със скандал, защото не мога да говоря общо, мога да говоря от нашия опит с лъчи. Нали, това е това, дето аз имам като знание. Но ние не сме си го задавали като цел, но така сме го усетили и така е станало. Ние това, което сме правили с лъчето е в музиката, да кажем, да спазваш един вид
Стил. Така звучиш. Да. Това звучене. Това вече го наричат стил. Нали? Някои хора го наричат стил. Други го наричат стария. Примерно имаше такава битка за Димчо, за Едик Фоси. Стария. Димчо, да, стария. Ендо, да. Да, точно така. И когато те кривнат, което според мен дори не се случи, те си правиха същите неща, просто ги малко ги обновиха. Да, да. Нали, веднага е провокацията от страната на фена. А, ама ние искаме стария. Това не е неуважително. Ние това, което направихме със скандал, и при нас не съществува старите скандал, защото като направихме първа песен, да кажем, по-популярна Replay, ние знаехме, че втората трябва да няма нищо общо с това. За да не мога да кажеш, аха, това е скандал. Да, да се връщат към него. Да. Направихме, да кажем, Мафия. Обаче след Мафия си викаме сега, какво ще направим, какво ще направим, хоп, тая песен. Корно различни. Една от друга. Да. И накрая това стана стила. Ти не знаеш какво следва при скандал. Дали ще е хайвера, да, между, да, латино бате, дали ще е чужди усмивки. Защото това са песен една след други. Дали ще бъде, както казах при малко Реплея, дали ще бъде але-але. What the fuck, нищо общо. Нали? При нас стила е нищо общо между песните. Да. И така си позволяваме да експериментираме във всяка песен. Във всеки видеоклип. Ако вчера сме направили видеоклип за 50 хиляди, примерно сме снимали нещо, други ден снимаме тук, където се ищи една песен Майка му стара, която е откровено много далече от предишната песен, която е била Но, примерно, или Арабия. Да, да. Или Арабия е трап, но аз после нямам трап. Аз после имам катрана на лъчо. Все тая, нищо общо. Да. Сега как да ти кажа, че има нещо по-правилно от експеримент. Най-правилното нещо е всеки път да е експеримент. И всеки път да е тотална провокация. Мен това, което... За себе си. Остави за слушателя, за зрителя. Побъркам това, че хората се задържат към нещо, което им е харесвало преди. И не са сигурни защо им харесвало преди. Просто това е било момента, в който са били в гимназията, да, или са били студенти и са напивали и са били, о, мафия, мафия. Mm-hmm. И mm-hmm, после, когато са в друг етап от живота си, mm-hmm, не могат да се открият по същия начин. И нормално си казват, о, аз искам стария Димчо. Аз искам, да, защото стария Димчо е пеел за, правилно, за някакви марата. Брат, да. Ама Димчо има дете. Да, той естествено не е пред блока за Санцо, гледа и такъв да изтърква маратонките. Да. И когато хората, които творят, продължават да се развиват и преборят стария коментари, да, точно така, хората се привързват към новия. Да. И все едно кариерата им по нов начин разцъфва. Защото ако Ендо, да, си беше казал, мале, те не се кефят на тая песен, защото харесват стария Ендо. Чай, аз се върна, ще правя абсолютно същото нещо, което правих преди 10 години. Да. Хората нямаш да го харесат това нещо, не може да го гарантирам. Да, не трябва да се поддаваш, да, на това нещо. Но той си създаде два албума, които, да, са напълно различни от това, което е правил преди. Да, никога не можеш и преди си да си помислиш, фенове, брат, че ще има тия песни, като ще дойдеш ли с мен и таковато. Не мога да ти хрумна, че ще направя, да, такова нещо. Знаеш, и при мен беше Папи Ханс. Знаеш, той всъщност как ми го обясни това? По много интересен начин. За психологията на човек. Той казва, брат, представи си, че хората, всеки един човек си има гардероб, но вика, няма една голяма врата този гардероб, има много чекмеджета. Много чекмеджета, копали, много. Вика, човека сам по себе си той има нужда да прибере това, което е научил, чул, взел, купил днес в чекмедже. Ти трябва си в това чекмедже. Mm-hmm. Така този човек се чувства комфортно. Той знае. Ендо звучи така. Цак, чекмедже. Yeah. Цуро прави един път в месец. Цак. Чекмедже. Цуро, няма микрофон. Та има телефон. Да, да. Чекмедже. О, къде съм стария с това телефона? Това е Цуро. Да. Това е Цуро. В този момент, брате, ти им даваш същия Цуро, но той има микрофон. Ти им даваш същия Ендо, но той е принес аутотюн. Ти им даваш същия и мога до безкрай. Да, да. И сега какво прави той с това чекмедже? Ми да го отвори, да извади, да си сложи новото. Не, копале. Той трябва да създаде ново чекмедже. И когато това чекмедже, когато този човек не влиза в собственото си чекмедже, той почва да търси в друго чекмедже. Аха, значи Цуро вече е Жоро Игнатов. Здравейте, аз съм Жоро Игнатов, много те видя. Значи сега го слагам, значи той не става за Жоро. Не е Жоро Игнатов. Не, не. И когато се задържиш повече време в ръцете му и не знае къде те остай, той вика така. Фак, няма голям.
Да. И те, аз не искам да е така. Но какво да направиш? Когато не, те няма, нещо няма, не го, няма. Когато се получи така и те няма чекмедже, те не правят ново чекмедже. Както ти каза, до 18 години той е създал чекмеджетата, брат. Ти сега, той е на 29, ти сега няма му създаваш ново чекмедже. Къв си ти? Той да. Си, ти да, си, да, си в онова чекмедже, не да. Бягай. И в един момент, и в един момент ти ставаш роб на тия хора. Пак заради дискомфорта. Да. Защото сега ти какво правиш, бе? Ти му създаваш дискомфорт. Той е свикнал. Ти, той е свикнал. Ти си това. И сега ти като си друго, на мен ми е дискомфортно. Той изпитва дискомфорт. Че вече този човек не го прави така. Това беше някога с ютубери, когато аплодваха, примерно, всеки вторник, четвъртък, сряда, пет. И като спрат да аплодват, и ти им пишат. Е, аре, бе, нещастник, аз... Чакай, бе, пич. Ти дори не плащаш за това. Чакай малко, няма да му кажеш кога какво да направи. Случай от преди една седмица. Павката и Ицака правят реалитито и къщата на инфлуенсерите. Имаха някакъв проблем с някакъв епизод, не можаха да го пуснат в определения час. Задуха ги. Живи. Направиха ги луди. Защо ги направиха луди? Заради това, копале. Защото те им създадоха дискомфорт. И то какъв дискомфорт, бе, пич? Ти не плащаш за това. Ти нямаш нищо, ти единствено цъкаш. И гледаш. Миш, не му го цъкнеш, сега ще го цъкнеш после. Нали? Обаче ги направиха на попара. Да. Защо? Защото им създадоха дискомфорт. Защото им е разлика в графика. Случая това е рутина, братле. Ставам, да. Не зъбите, пак на газерете, излизам. Сутринта ставам, нямам вода. И ние сме, нямам вода. Дискомфорт. Случая те стават рутина, част от рутината на хората. Ние ставаме част от рутината. Нашия образ също е част от техната рутина. Когато това се промени, fuck you! Първо, че не имам чикмедже, първо, че... Второ, че не мотия ми кажеш, копале, какво, кога ще го излучват? Хората имат страшен проблем с дискомфортите, брат. Не могат да преодоляват тия неща. Не могат да приемат. Защото и друго, мислиш, че си им една кара стояние. Мислиш, че това е станало по-зле, откакто всичко е достъпно и сега на една ръка разстояние. Това казах, ти си на една ръка разстояние. Ако той трябва да дое, еди къде си, еди какво си, той да се потруди, за да получи комфорта си, тогава, дори тогава ще има право да каже, ама чакайте сега, аз бия път тук до тази зала, да ви гледам, да дойда, yeah. нали, и вас ви нема. Той има право да каже нещо. Ма пич, ще бе ние ти телефон, не ти си го купил, майк ти го купил, интернет ти го плаща въща, ти какво имаш право да се обясняваш? Нямаш. Обаче той как ще няма? Отдолу пише коментари. Свободата на словото. Което аз съм отрязал тотално. При мен коментари няма. Това е това, което аз искам да правя, това е това, което аз искам да говоря. Не смятам, че има някой по-компетентен, за да ми каже как да го направя. Брат, как може телевизията да им се размине толкова много с това, че те нямат коментари. Те могат да се излъчват каквото си искат. Абсолютно. Хората никой стика, не може ми каза дали го харесат. Това е много гадно. Тогава сменям канала. Да, или... седи със сърди сам, не мога псува. Постоянно реклами. Да, ще ги гледам. Но, да. да, но ако имаш секцията, където можеш да начаткаш нещо, много реклами. Аз не ги пускам, брат. Аз съм шефа на YouTube. Аз съм виновен, брат. Да, бе. Да, това е. Това са дискомфорти, брат. И хората не ги обичат под никаква форма. Дали ще си промениш образа, дали... Все тая. Много се отпуснах да говоря. Прекалих. Между другото, ти ми пусна да гледам едно нещо. Мога ли да кажа за него? Yeah. И ти да кажеш за него. Каква е тази поредица? Кажи ти. Ами, това е и тая поредица, мисъл, която... Само не го цъкай! Че пропадна. Да, Пепо, не, знам какво. Пепо, вързал си се към интернета горе, а не към интернета тук. И затова ти бави и това. Не, ти трябва да кажеш да, така е както са... Не, виж, айде другия път, ще го оправим. Така, кажи си, коя поредица? Да, ами първо може да се започне с това, че сега разбрах, че е хубаво да се пуска трейлър на нещо, да обясниш да. Защо го правиш, защото до сега си мислех, че мога бъда някакво каткания Уест. А, пускам албум. И то, и те, вчера. The fuck. Да. Та, аз трябваше да идвам тук в февруари месец. Да, кажи им да знаят, бате, защото в момента е декември, те го гледат декември. Да, това, и той е епизод, който е излязъл сега. Защо ни е страх от космоса? Да, той излезе на 1 октомври.
Аз стоях цяло лято с него в хард диска и съм такъв, кога? Какво? Трябва, как да го направя? Какво трябва да направя сега? Защото знам, че се качвам нормалните видеа и знам, че ако кача нещо такова, което е съвсем различно... Арт е, между другото. Да, да. Но то е арт, защото аз, като всички хора, имам различни страни на характера си. Нормално, естествено. И колкото повече раста, толкова повече се развиват тези страни. И аз, завършвайки режисьор, занимавайки се все повече с филми, тази страна съм е развил като някакъв брат, се едно... Тук имаме таква с бицара. Да. И аз стоя с микрофон и я крия така. А, смешки, смешки. Съгласен съм с тебе. Разбираш, аз го изгледах. Разбираш, и съм съгласен с тебе напълно. Разбираш. Това е много силна твоя страна. Много добре разказваш. Много добре описваш. Вътре има смешки. Много готино са... Много готини са предложени на зрителя. В смисъл, не товарят, готини са. На място са, не са too much. Всичко, братле, е наистина много добре балансирано, понеже каза и аз ти е в манджа, в мозъка. Тази манджа е много добре балансирана, брат. Но виждаш как това нещо, да ви обясня накратко, тая поредица е с красометражни филмчета, есета, които съм написал за различни теми, дето ме вълнуват. Та, защо ни е страх за космоса. Тя е... епизода е такъв... Започва и обяснявам как преди, не знам, 2 години, може би, имах депресия дълго време от това, че като си представиш колко дълго живееш ти и колко дълго съществува Вселената и Земята и всичко останало, че ти буквално нищо не мога да направиш по въпроса, дори да напишеш нещо гениално, дори да направиш много хубав филм, все едно, ще се затрие. И като почна да си го мисля това нещо и се чувствам зле, човек ставам гадно, за какъв чеп се занимавам изобщо да правя каквото и да е. И за да се изчистя от това усещане, аз трябва да го изразя по някакъв начин. И оттам се получи тая поредица, която знам, че няма да пасне на нормалния зрител на този канал. Има и сега. Защото когато си свикнал да гледаш Изплискахме легена и 30 минути аз говоря за TikTok и за други смешки и изведнъж се появява такова нещо, първият, когато е на една ръка разстояние от тебе, да, ще го гледаш по същия начин, по който гледаш тези клипове, които са, може би ги гледаш на туалетната, може би ги гледаш докато смиеш ръцете, нали се едно. А пък това, бидейки филмче, където аз съм правил музика, правил съм... има, да. Браво, бро. Специални такива звукови ефекти има. Точно на секундата е кът над кадъра, защото носи еди си какво послание. Има някакви архивни кадри на семейството ми, има архивни кадри с приятели. Това са неща, които просто не могат да бъдат възприети по същия начин, като този клип за мусака с ананас. Да. Затова... Не, аз съм го гледал, чуйте го, наистина, прав е. А гледал съм го и има смисъл. Затова съм ги... качвам ги в един там в Patreon, тая платформа, където плащаш някакви пари, за да го гледаш. И там все още го организирам, човек, защото е... Аз... Трябват ми 15 човека и те като на тебе, брат. Просто съм в са, трябва да пускам нещо, трябва да пусна стори, трябва да пусна... И Patreon изисква и той контент, да, и майка си пешо и така. Да, но в Patreon съм го направил така, че единствено се таксуват хората за епизода. Когато пусна епизод, те плащат 7 лева, гледат го. И гледат. Да. И по този начин аз отсявам хората, които ще го гледат и ще напишат: еми, стария Цуро ма кефеш повече. Точно. Или аз не го схвана, голям ташак. Или, да. Или бойлер там, не знам какво искат да напишат. И се създава едно малко общество от мислители, където хората
наистина ценят това, което гледат. И се получава, се едно си отишъл на кино, гледал си нещо, а, окей, хареса ми, чакай да напиша еди си какво. И има едни коментари, които са много приятни да видиш наистина някой, който е седнал, изгледал го е един път, два пъти, три пъти го е изгледал, има мнение за това, а не е тука просто ти пръднали. Или някакви такива глупости. И когато можеш да общуваш с хората, да го гледат на такова по-лично ниво, аз чувствам супер човек. На тебе ти пратих епизода, той има 500 гледания. Много яко, брат. Аз чувствам окей с това. Знаеш какво? Това е... Търсиш хора на тази чистота, братле. На твоята чистота. Някога си мисля, че ще пусна всички да ги гледат. Но преди това искам хората, които наистина искат да ги гледат, да им обърнат внимание, защото проще е похабен труд, ако не знаеш как да го представиш по правилния начин. Това е тая поредица. Добре, само кажи как могат. Сега, ако влезнат в трейлера да видят, могат ли отдолу да намерят линк за Patreon, за да гледат целият епизод? Да, но... Еми, добре, така да знаете. Да, в трейлера има линк. Такова бележка преди това, от автора, че трябва трябва да някакси наистина да го искате това нещо, да го видите, а не просто защото се кефите на смешките, които съм казал и два пъти съм въразмял или нещо такова. Ма какво аз научих неща от това, бе? Аз научих неща, бе, брат. Аз просто се притеснявам, че хората, които няма са свикнали... Обещавам ти. Няма такива. Това, ако е публично, хората ще стане ония новия Цуру, дето има повече успех от стария Цуру. Аз от това научих, понеже сега видях картите, няма да издавам нищо, но това за картите не го знаех. Това за шаха. Каква идея. Но това е, което ти го каза там, е впечатляващо, копле. Дето се опита да го... Дето го нарисува с линията. Това е смазващо. В този момент е мега смазваш, брат. Успял си да достигнеш да предадеш депресията, която ти си изпитал, когато си го помислил. Нали? И си успял да го направиш с подръчен материал. С линийка, копеле. Да. Това е... Аз се впечатлих, защото за това нещо Холивуд би използвал милиони, за да пресъздаде това нещо. Би изтеглил кадъра, би използвал анимация, ма да го рисуват 6 години то кадър. Разбираш? Една линийка, едно такова... Малко войс-овър и аз бех в депресия, копале. Гледах го и бях такъв... Фак. Ама после минава ли ти? После ти минава, когато казваш, но ние сме тук, за да... Да. И останалата част, нали? И се мотивираш, брат. И е много хубав ролер-костър, такова диво влакче е. Това клипче, което този... Извинявай, клипче е много неуважително. Това късометражно филмче, защото наистина е такова, е ролер-костър за емоциите на хората, брат. Особено... Аз не искам да казвам такива като мен, аз смятам, че всички са такива. Просто не им се подава. И това е емоционален ролер-костър, направен с подръчни материали, което обогатява факта, че се случва. И още по-яко, че се случва от човек, който познаваш, но не очакваш да е това. И, абе, хора просто трябва да го гледат, наистина. Казвам го като човек, който го е гледал, не си го измислям. Това нещо трябва да го видите. Тази страна Цуро е много готина. Не знам дали на него му се говори за това нещо. Първо аз исках, като човек, който го гледа, исках да знам откъде тръгва това нещо за космоса. Откъде тръгва тая любов към физика. Дори преди малко направи майтап с баща ти, че ти обяснявам нещо по математика. Мен баща ми обясняваше как да бия фалове. Нали? Най-вероятно някъде оттам идва. Но, тъй като това не си го пусна публично, можем ли да говорим за тази твоя страст? Да. Добре, кажи ми тогава, ето това е въпрос. Откъде идва тая твоя любов и това любопитство към космоса и защо тя стига до депресия? Ми, защото аз още от малък исках, не знам, чувствах се, първо исках да стана каратист, но аз съм бил съм на 4, защото имаше една книжка с картинки вкъщи. Пусни климатика на студено, че па... Да, сега се стоплихме. Да, да, стоплихме. И... Отказах се от тая мечта, аз исках да се отворя някаква карате школа. Верно? Да. Па това е якутка, е се запалил. Не знам, но после имаше в Даскало
Това в Горна Оряховица ли се случва? Четвърти клас, човек. И имаше някаква програма, където можеш да отидеш за два месеца в Шаолин и аз в мечтите си съм такъв да, с мама, защото ми трябва с предложител. Как ще тръгнеш сам? Той, тя ще дойде. Тя ще дойде, аз стоя там. Да, с мама в Шаолин. И ще чупя, ще чупя неща. Давай, давай. И... отказах се от това нещо и после почнах да физиката ми става много интересна и почнах... Как па се чупат? Чакай да, да го сметни как се чупат. Да. После почнах от... просто физиката да ми е интересна. Химията не е чак толкова, обаче разбрах, че те са заедно. Да, и съм разумно, такъв да му се дева. Отиде. Отиде и после примерно такъв гугълвам заплата на физик. Я да видим има ли смисъл. Трябва да си обясниш някакви неща. Защото едно... бях така... Да, бе, то беше отдавна. Така, взимахме по особен начин кабелна телевизия. А, окей. А кабел? Имаше така, примерно 100 канала. Да. Чуждестранни. Да. И имаше три канала на Discovery. Discovery нещо си, Discovery Science, Discovery да. Едисково. И те даваха Meatbusters един след друг. Ага, точно така. Да, и тук говориш за това. Много се заребих да. По Meatbusters. Те бяха някакви идоли, брат. И сега от това да ходя в Шаолин, ще ходя в Сан Франциско и да им се натреса и да съм брат, аз не нямам никакви пари, трябва да ме оправят тук. Оправят се с мене, чуваче. Да. Не, не, и... и супер така заребен от тях, че просто физиката е някакъв по-интересен начин. Ако сте гледали, те ползваха от балистичен гел. Да, правих, човек правиха. Да. Да. Аз как правих същото, само че в една купичка си правих с желатин. Викам, баба, откъде си взема желатин? Не съм сложил достатъчно. То стана като желе просто. Да. И те май си, тяхното беше като цемент. А, смисъл, кое, човека ли? Балистичния гел. А, да, той беше с дебелина на кожа и да, с беше, всичко. Да, беше доста реалистичен. Ма имаха име на този човек. Не си спомня как го беха. Бъстър ли не, беше? Не, аз имах бъстър, обаче той беше от хартия. И го хвърлях. Да. Не, мисля, че истина беше. Аз съм брат. Мисля, че сме го гледали това доста. И? И ти си направи с животинча. Да, направи с животин една купичка да видя да не мога. После ще да спра на лицето. Обаче викам, аз как ще дишам, бе? Чай малко тук. Чай да спра преди да съм почнал. Аз ще покажа как. Дай ми маската от капките. На мен са ми го правили това. Това как става, брат? Брат, слагат май... клечки. На... Не. Брат, всичко ти изливат по тебе. Това си е майка си джаз. Слагат ти едни клечки за уши. Uh-huh. В това. Ето, виж, това е. А отвътре е с балистичен гел. Да. Е, това е от капките. Прати от това нещо. Това съм бате, но е deep shit, разбираш, има си го запазих. Но виждаш ли, след като те сложат, ти си вътре, брате, и след това те увиват целия в гипс, това е от гипс. Да. Значи аз съм бил отвътре, смятай. Да. Слагат ти тук в носа едни клечки за уши, за да може да дишаш по някакъв начин. Ти все пак дишаш през това, остата нищо въртле, така се от така остава. Поливате с едно зелено, брат. Размазва го хубаво по всяка гънка на кожата ти. Да, то устните ти ги е хванало. Всичко, мая фака. И те остават да изтине това половин час. И знаеш какво става вътре в този гипс? Клаустрофобия. Тежка, брат. И знаеш какво правиш? Нищо копнеш, не мога да правиш. Клаустрофобия. Просто побърква. Защото ти не осъзнаваш колко често искаш да пипнеш лицето си, брате. Или да го мръднеш, да стоиш, нещо да кажеш така. Постоянно почва нещо с ръбите. Не го осъзнаваш обикновения живот. Дай го там на пепел. Не го осъзнаваш. Като половин час ти го отнемат, брат. Да, чайце, направо... Не се да съм благодарен. Брат, секо не. Поудяваш, брат. Поудяваш. Добре, че не си се пробвал сам, брат. Защото да си се отрепал. Аз си на ръцете си исках да правя. Да. Такъв, викам, на главата няма как да стане, ама на ръката и какъв да бъда. Примерно тъмп зъб или среден пръс, ама среден пръс някакво грубо, брат. Значи, няма се изкепят. Да бъда рокер.
И до там спях. Бръкна ли го? Не, не. Аз не можах да го измисля. Просто... Формата ли? Не, на 13 години не можах да измисля как да се случи това нещо. И да. Баща ми взе от практикер едни формички, където са, примерно, джуджета. Да. И си сипаш той като презерватив, си сипаш вътре, то се втвърдява и после го обръщаш и, да. И е фигурка. Да, и ти всъщност откри създаването на лед, на купчетата лед. Те са на същия принцип. Да. с този физически опит. Да. Физичен. И... Разкажи ми за след това. И ти да, запалваш се по тия пичува. Да, човек. Тогава беше времето на форумите. Да, верно е. И верно е. Ние вкъщи нямахме. Това е било към 2008. Ние вкъщи нямахме компютър и интернет. Компютър. Както всички. Да, имахме лаптоп, който беше там на заведението, което нашите имаха. При тото. Да. Меха нашите. При нашите. При нашите. И там връщам се от училище и гледам, о, някой дали ми е писал на темата. Форма. Която е някаква много тъпа тема, брат. Аз съм на 13-те, е такива, този физичен закон и аз съм такъв. Ако пилетата нямаха пера, щяха ли да се казват пилета? Примерно, някакви такива виписи. И те отдолу ми сипват, примерно, какво правиш тука? И на всичко отгоре имах на глуста да се пиша брата на Айнштайн. Просто защото... И те ми казват, какво правиш тука? И аз съм, ако искаш да знаеш, аз съм от България. И не знам английски. Английски не ми е... Първият език. Да. Аз така, че съм много умен, просто... Просто английски е зло. Да, както и да е. И после го закриха, това, в смисъл закриха не моя профил, не съм правил някакви мизери. Да, ама си накарал целия форум да го закрия. Закриха форум, да. Може би е тук много безполезни неща се пишат. Shutdown. И... Даже няма някакви архиви, човек. Аз просто искам да... Кой е този форум? Мопа, на Midbusters. Ама той го няма вече. Ти в техния форум. Да, бе, човек. Аз в официалния форум, където те си имаха сайт. И ти готова двамата и това го махнете. И те оттам понякога взимаха и правиха епизоди. Да. И аз викам, не, крайто ще е. Аз тук фанах темата и са пилетата, ако няма някакви такива неща. Да, и... да. Отказах се от тая мечта, защото... Ма същата година или малко след това е как? Не, година и нещо примерно продължи това. После не бях много сигурен какво искам да правя и когато там в гимназията горе-долу, към 10-ти клас, реших, че искам да се занимавам с кино и бях такъв, аз мога да направя филм за физика и пак да се изкарам тази... Той се сърбеш от себе си. Да. И така, това много добре ми се отрази, че почувствах се спокоен, с едно всичките пътища, които съм можел да поема. Си ги докоснал, да. Да, има някак в бъдеще пак да се върна там и да реализирам по някакъв начин. Та, това беше тогава. Така, занимавах се с кино, уча неща, гледам филми, бла-бла-бла. Четеш книга Айнщайн, примерно. Това беше, като се писах на Айнщайн, брат му, аз имах зад гърба си книга. Его, брат ми, имам снимка на брат ми. Да. И да, той вътре в това, я показвам книгата. И да, междувременно се интересувам от физика и от космоса на такова ниво, където аз няма как да, смисъл, за да го разбера наистина това, да. Трябва да запиша, да уча магистратура. Смисъл, на някакво поп ниво такова. А ти какво си учил? Кино. Добре, значи не си прожил. Не, не съм, но просто интерес мой, който знам, че няма как да продължа на много, много по-високо ниво, да. Където аз да разбера всичко. Защото, знаеш, има голям шанс някой в тая стая да е имал преподавател по математика, да е бил малко въртнал. Ама разбира математика, но малко е въртнал. Нали? Да. И си представях, абе аз ако почна много да чаткам от това, ще чаткам от другото. И няма да бъда много осъзнат. И интересувам се от това, гледам, чета различни неща и достигам
до това ниво, където съм, мисля, че още бях студент, към края на студентството си, и се почувствах просто тъпо, брат. Изведнъж се почувствах зле от мащаба на космоса, от това, че... Да, бе, това е много странно, как изведнъж. Прекалено много си мислил за това. Е, това е момента с математиката, брат. Изчеркал си. Това е, брат, просто лежиш и си такъв... Фак. Да, да, да. Аха момент, дето какъв примах го как. Това е... Ако... ако спрем да мислим за това как сме в тая стая и колко обем заемаме, и почнем да мислим, ой, човек, знаеш колко е малка земята? Да, да. На фона на всичко това. На всичко останало, да. Знаеш какво? Мисля, ще мине един малко по-голям камък, край. Половината я няма вече. Да. И мислиш за това нещо и после отиваш, а, окей, добре, аз съм така малък в сравнение с Земята, ама Земята може да се оправиш. Прямо помним още Омир, помним кой? Да я знам. Абе, Омир помним. Мадона. Да, Мадона знаем. Така, някои хора са си оставили история за себе си. Тук имаш, тук казваш за едни специални открития, деца, велики открития. И, не ги казвай сега. Като стиг... В смисъл, колкото повече гледаш на настрани, виждаш... Мащаба, да. Мачага, бе, има още по-големи неща, още по-големи неща. Аз къде съм тръгнал? И стигаш до аз къде съм тръгнал и не знаеш какво да направиш по-нататък. Колко време си бил в тази ситуация? Не знам, човек. Може би 4 месеца, 5 месеца съм бил в това. Аре, бе. Къде? Брат, просто това е мисъл за 2 часа, бе. Просто не, не беше... за 4 месеца. Не, не. То не е постоянно да стоя да си го мисля, но... Появява се. Да, от време на време се появява и ми е некомфортно. И знам, че ако съм постигнал нещо, има ли смисъл много, защото то да, и се връщаме може към, да е към огромна спирачка това да. Нещо. И се връщаме към тая идея, която сега виждам, че за да я разрешиш наистина, предполагам, че с тебе е някакси така, че ако имаш някакви чувства, ако не ги изразиш, те ще стоят в тебе и ще се бълбукат и просто така като киселини. Пръсваш се, брат. Ще ти, ще ти развалят на стоя. Оригваш се, обаче нищо не става. Не, не, да. Не. От време на време ще се оригваш, ще ми мине, ще ми мине. Да, не става. Трябва задължително да се кажат. Защо първите ти видеа са на английски? Малко помощ от публиката. Това ще питам, после всъщност. Искам... Защо са на английски? После ще говорим за това. Мен в момента ми е интересно, като се вкарал в тази дупка, айде червеева дупка, как си излезнал от това, братле? Целият този процес има ли го, който го пресъздаваш в клипа Защо не е страх от космоса? Там го има този процес. Вкарваш зрителя в тази дупка, след това обаче го изкарваш. Как излезна ти от тази ситуация? Аз, когато го направих в епизода, е... Знам какво правя. Вече съм излязал отдавна от това нещо и знам как да маневрирам в него. Да. Когато бях в тая ситуация и ми беше много тегъв човек и реших, че е хубаво да го споделя и го споделих на приятелката ми и бях такъв, чай малко, сега ще кажа нещо, малко е странно, да, ще ти го кажа, защото просто не мога да по-добре да го споделя на някой. И казах и го, тя беше малко объркано от това нещо. Някак си не знаеш. Тя си вика... Не знае... Не. Що за мисъл? Какъв е това не зна... за коми? Не, тя се кефна такива неща. Но не знаеше и тя как да ми помогне, защото и тя какво ще направи на... Да, всъщност. Космоса. Трябва да направим космоса по-малък, за да се чувстваш комфортно. Да. А жените го могат това, брат. Моята жена направи моя свят. Да, малък, но в момента е много хубав. Сета. И... да, тя... Явно е мислила как да се справя с това нещо, да. Как да ми помогне. И говорихме си, време на време се връща тая тема, приказваме се още. И тя за рождения му ден, защото това беше зимата, декември месец примерно съм го споделил това нещо и януари месец края, когато имам рожден ден, тя ми подари енциклопедия за космоса, където е описано, нали, всичките части са на космоса, да. Но... И тя беше сложила едно послание и ми го даде с така много приятна реч и успокоима с нещата, които каза, че
дори аз да бъда така, незначителен на фона на този космос, ако съм с някой, който иска да ми помогне в това, ще се справя много по-лесно. Много те обича тая. Така е. Браво. И аз много обичам. Браво, браво. И... браво, това е много хубаво, като млади хора се намерят. И са млади, умни хора. Защото това са неща, които трябва да ти кажат по-възрастните хора. Нали, с него сме те, колко си години, и накрая да е стигнал до някакъв такъв извод, че този човек е неговия свят. А когато го чуеш от млади хора, ти цурно колко си, извинявай? 25. Като го чуеш от човек на 25, тя сигурно по-малка и от те. 24. А, така. Даже... е много... Днеска ще ходя на рожден ден. На нейния? Да. Аре, бе! Да, бе, но... ей, да не те задържаме. Но искам да кажа, че това е много, много вдъхновяващо, бак, като чуеш, че млади хора... браво. Браво, браво. Да си съпазите, да знаеш. Да си съпазите. И ти така успяваш все пак да се почувстваш комфортно в този огромен космос, ами да, така ли? Ами да, когато си сам е едно, когато имаш някой до себе си, добре, може и да се оправим. Да, да. Да. И не, че много повече се променя обема, и не, че ще живеете безкрайно, ама някакси... ама намираш смисъл, ако да си тук. Да, ако погледнеш освен през друга перспектива. Смисъл, да, имаш смисъл, друг смисъл. Да. Разбираш, че в огромния космос има инър космос, има малки светове. Да. То това за е... което се струва да се стоиш тук. И че ти заради него си тук. А ти си го почувствал, че си тук заради огромния космос, ти на фона на него си малък. Да. Но ти си за този космос, за твоя космос, дето... браво, бе, брат! Тая мацка е бил браво! Еми, браво, брат! Това е много яко. Как се казва? Виктория. Вики, честит ти празник, че ние днес снимаме. Извинявай, че ти го задържам. Младежа, сега ще ти го пратя след малко. Ако и кажеш да го гледа това, да знаеш, че си страхотна. Ама наистина си страхотна. Браво, аз така срещам в моята жена и такива неща, брат, които си викам, дали защото съм мъж копле, съм достатъчно тъп да не се сещам за тия неща. Има го това нещо. Да, да, да. Смисъл, това умение на жената ли е? Дали? Или просто... е нещото, когато двама човека са в някакъв такъв тип симбиоза. Има и моменти, в които жената не може да се сети и само мъжа, нали, да човека от среща, да, може да допренесе като спокойствие. Кое е по-правилно? Мъжа или човека от среща? Човека от среща. Еми да, копале. Ама е много странно това. Мишото, аз ти казвам, че това са, само една жена може да сети за това, братле. В смисъл, не за това да сети една жена само. Просто те имат умението в такива моменти да бъркат в душите си, за да вадат отговори. А ти са набил в някаква депресия, защото главата ти те набива там анализационния тия анализа на мъжа. Нали? Мъжа е склонен към това нещо. Yeah. Това е природата на мъжа. И ти се вкарал в такава типична мъжка депресия. За мен е правилно до жената да има мъж, до мъжа да има жена. Сърдете ми се колкото искате. Ема, не мислиш ли, че... не казвам, че, че другите това нямат право да бъдат щастливи. Не, в основата на това нещо са двама добри човека, които се допълват. Че могат да бъдат и приятели, не само мъж и жена, ли искаш да кажеш? Не, че... защото такъв отговор мога да намериш и в човек, който е жена, която е добър твой приятел. Да. Не е нужно да бъде партньор в живота. Аз за това... да. Но искам да кажа, че когато е се получава... човека от среща, не... да, искам да кажа, когато се получава разделението мъже-жени, примерно, мен това ме дразни, но в случая наистина, според мен, отговор на такива неща много често се крие в жената. И за мен много често мъжете трябва да се облягат на жените за такива неща, които са повече в душата, отколкото в тъпите ни тикви копале. Батите панарите сме някакъв път бате. Ние сме в скандал. Един бус... 7 човека пътуваме, само мъже. Значи, бате, бахти леша, канти. Някой път е бахти леша. И си викам, тук са трябва да има една жена да ни каже. Разбираш, ние сме... да. Олешпери. Те, какво те гледат? Повече жени, повече мъже? Или как е? Анализа поглеждал ли си? Не. Защото аз това забелязвам. Ти не си от тия ютубери, които са по анализа, да си цъкат анализа. Въпреки, че според мен ти, ако го цъкнеш, аз като чувам, те са си, ти много станеш... сложни, брат, те са някакви таба, те са табове и са такива кръгчета и са някакви раздели. Според мен би ти харесало много, брат. Ти си анализационен тип, тебе би те изкефило много това. Аз съм го цъкал, защото, в смисъл, цъкал съм го, а какво е ти, бе?
Ама излизате ни цифри и съм... Е, кога ме интересува? Окей. Е, панкарията, бате, пак си дом на панкарията. Защото YouTube хората си го ползват, колко да си правят кинти от това. Да, ама, примерно, ти виждаш, че 35% жените гледат, да. Останалите са мъже. И решаваш... Ми добре, мъжете повече ма гледат, те че... тук са да минат някакви да се разклатят и те. Да, това, да, да, да. Това ти ще ти измени... Не, то по принцип, ние сме по-запалени по тия неща. Мъжете. И YouTube и такова. Някой път, като ми кажа някой от някоя рекламна агенция, ма ние сме насочени към жените, моли да видя да анализа. Аз съм такъв. Пич, ти какво работиш? На компютър. Гледате ли YouTube там? Там. Да. Ма много ли го гледате? Да. Колко жени имате в офиса? Две. Колко човека са общо? 50. Какво ме питаш колко жени го гледат? Две. В смисъл, това го гледат. YouTube го гледат мъже, съжалявам. И жени го гледат, да. Но наистина преобладават мъже. Пепо, мръдни го това. Мръдам го, откакто изгледа. Цуро, да не те задържам много. Не знам колко е часа. Според мен с тебе мога да си говори много неща, защото аз вярвам, че ти си Нил Деграс Тайсън на YouTube. Ти ще дойдеш пак, хареса ти. Да. Колко време мина? Некой да ми даде? Час и половина. Цуро, благодаря, че ми беше на гости. Изкарах си невероятно, брат. Наистина смятам, че ти си една много, много интересна личност, която не се притеснявай да я показваш извън нещата, които са ти стереотипни за YouTube и да го криеш в Patreon. Мисля, че това е, това дори е повече Цуро от това. И би било страхотно, брате, това да го видят всички, да знаеш. Това е моето мнение. А пък ти си прецени какво ще направиш. То ще излез. Влезте в Patreon, в канала на Цуро, намерете трейлера, оттам ще намерите и линка за Patreon. Както каза той, помислете си два пъти. Да, защото, два пъти защото, измери. Не се знае. И моля ти се някой път, или ма викни за твой клип там, да съм до тебе, или ма вкарай в някой клип. Okay. Нещо... Добре. Най-вероятно си направиш ташак с мене, но би било мега. Разбрахме се. Нещо, okay. Измисли ми там, кажи, ресторанти при Тото, и сложи моята снимка. Нещо му изговори, би било готино върта. Да държиш микрофона. А? Да държиш микрофона. Да, да, да. Тогаш имаш и те ръце. Аз само ще се така с... Абонирайте се за канала на гости ми, беше Цуро! Айде, бате, отиви при жената.